السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हर इंसान जो दुनिया में आता है всеки човек, който идва в света, един ден ще умре и няма нищо в света, който е съвършен, който в детството се прибират пари своя Бог ги извика, някои в младежи и някои стари и някои хора пристигат в крайната си възраст, за който Бог казва Азалил Умър. Пристигайки в тази възраст, те се превръщат в детството и се нуждаят помощта от другите и не знаят нищо. И най-накрая те също тръгват от този свят. Всичките роднини от техните роднини, те имат болка за че техните при роднини се умираха, но има и такива хора, за когато те умират от този свят. Много хора казват съжаление за тази смърт. И ако такава някой човек в възрастта на младежа умира и така умира, тук има повече съжаление, но Бог на нас, на всякаква болка и изпитание и такива, бъдейки радостни на делото на Бога, да казваме инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, че ние сме за Бога и към Него ще се върнем. И когато някой човек умира и неговите роднини са търпеливи и четат тази молитва, тогава където Аллах увеличава мястото му в рая, там на роднините му дава спокойствие. В предишните миналите дни нашия много любим и хубав един студент в Джамия Мде Салим, той почина 20 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, той почина. Един някой приятел каза, че неговият приятел със своят
жена отиде при родителите му и моята жена каза, се очудва, когато неговата майка каза, че той беше моя много обичан син, но който е извикан на него, той е по-обичан на мен. Това е една вярваща жена и атрибут, който гледаме в онези хора, които вярват в обещания Масия алейхи салам. Няма извикане, но има болка и човек плаче и човек се чувства тази болка. И от майката няма никой друг, който има болка за смъртта на някой младо момче. И няма никой, който има повече болка от майка или от бащата. Няма никой, който има болка, че неговия син е починал. За бащата казаха, че когато той получи новина, той имаше много болка и заплакал и се молил, но когато всичко беше ясно, те получиха новината за смъртта на неговия син. След малко има получи новина и каза инна лилляхи ва инна илайхи раджиун и така той стана спокоен. Това е атрибут на един вярващ, че когато младо момче почина, никой не може да забрави смъртта му, но не един вярващ своята болка, представайки пред Бога, представи там, той плаче и неговото да стане сърцето спокоен и да увеличава мястото му в рая. И аз бях в Германия и започнах преди да започна и получих тази новина и по пътя имаше новина, че той почина. Неговото лице много пъти преди мен идваше и се молих за него. Много хубаво дете беше. Джамия ЮКЕ, всичките студенти постоянно те се срещат с мен. Затова имам връзка с всеки от и познавам всичките. И когато има среща, ако имам време, и те питат въпроси, и когато той последно срещна с мен, той имаше въпроси и дадох отговори, но с малко време много дълго отговорих на него. И аз спомних, когато той неговия баща каза, че след тази среща Азизъм Раза беше много доволен, че днес 15-16 минути бях при халифи и имах отговори на своите въпроси. Винаги в неговите очи имаше обич и любовта към и светлина към халифа. Когато той влиза в джамия, аз мислих, че може би той повече ще даде време за игрите и както преданността и обич ще стане като другите Ахмади и както другите малки деца правят, така той ще прави, но това дете той беше по-хубав от това, колкото аз мислих. Той беше хубав в учението и играе се също много добре. И в преданността той беше много напред. Едно желание беше, че за халиф и за религията ще трябва да стане една сабия, както
неговите приятели написаха, той прави това. Много неговите приятели, неговите колеги и студенти в джамия, сестрите и братия и родители написаха неговите атрибути. Едно нещо всичките написаха, че беше преданност имаше, самирен и обич към религията и обич към халиф и гостоприемство, уважение към другите. Тези атрибути особено той имаше. Такива хора, пророк саллалаху алейхи ва саллям, както той е казал, са от онези хора, които получават рая, на които всеки хвали, те получават рая. И това дете имаше желание да служи на религията, особено желание имаше и може би за хайкинг и другите игри той играеше, че да има едно здраво тяло е нужно за религията. Хората, които писаха този хубаво дете, всеки и така пише, който представи неговите атрибути. Господин Раза Салим, който е работник, който е син на работник в private sector, Раза Салим Сахиб, 10 септември 2016 година в Италия през хайкинг той почина в една катастрофа и не раджун. 27 септември 1993 година той се ражда, беше от Вакфено в неговото семейство. Ахмадият влиза в неговото прадядо Аладин Сахиб, който беше близо до Кадиян, едно село. Той прави бейт в ръцете на втория халиф. 2012 година той влиза в Джамия Ахмадия. Той беше първият мураби в своето семейство и той влизаше в пета година в своето следване. Той беше муси. Той е попълнил и формула за васият. Аз писах на Карбадас, че неговия васият е прият. Освен родителите, две сестри, двама братия той изоставил. Хафиз Джазем Сахиб, който е учител в Джамия Ахмадия, той беше инчарж за хайкинг. Той написайки какво беше случвало, че ние пристигнахме на планината и дойдохме долу 500 метри. 10 други хайкери бяхме там. Сутрин 8 часа ние започнахме. Времето беше хубаво. Ние отидахме в една линия, че веднъж неговата крака той не може да прави. И той започна тече напред и той падна. Той имаше хелмет, каска, но въпреки той падна, той имаше рана на главата. Той каза, че когато той падна, или той нямаше знание преди когато той беше ранен, или той не дишаше. Той падна напред. Аз опитвах да взема на него един друг. Хамайю той пак опитва да хване на него, но той нямаше възможността да хване. Той падна в много долу и другите студенти също опитнаха да отидат долу. Може би ще стане повече вреда. И другите хора, които пристигнаха там, пак те
пристигнаха обратно. Всичките имаха шок и нямаха сила да вървят. И по фона се обадихме на полицията и хеликоптер дойде. И хеликоптер дойде. Те с помощта на един човек. И когато ние всичките пристигнахме, то те не казаха, че той дали е починал или не. Когато пристигнахме до хелипад, тогава те казаха, че той е починал. И до един час чрез хеликоптер ни пристигнахме до града. Времето беше хубаво и накъдето ние вървихме, то е Normal Track to Peak. Неговия баща, той също беше там. Той каза, хората казаха, че то е един Normal Track. Нямаше проблем. Наши деца също вървят там. Един стар каза, че всеки ден аз се правя разходка тук. Понякога децата и големите всички да вървят по този трек. И който е починал получил тази новина, нямаше предупреждение за този трек. Това е от Бога. Затова разказвам на вас, че някои хора на WhatsApp и по телефоните или другите начини, те говорят за, казват, че времето не беше хубаво, той беше, нямаше дрехи и те тази новина, която изречване в вестника, то е всичките неща, които дрехите те носиха, тези дрехи, които се нуждаеха хората, които пишат така, те да мислят първо с разума, да не пишат такива неща, които не са правилни. Те да пишат за милостта към родителите. Няма слабостта на организацията. Така е, беше от Бога, че както е падна, дали върти главата, дали и стана така съдбата, може би толкова беше животът му от Бога. Другите момчета, които бяха, те също имат болка. Нека Бог да им даде сила и спокойствие и те да се върнат в своя живот. Не могат да забравят спомните, те ще говорят за него, но да не се отчаиват от това, да не се страхуват, да няма страх в студентите на джамия. Салим Зафир Сайф пише, че той беше моя любим син. Имаше много хубави атрибути. Някой ще разказвам. Винаги казваше истина. Ако правеше грешка, винаги казваше и не се ядосваше. Винаги казваше, че да, той е правил тази слабостта и казваше истина. Обичаше на децата на своята сестри и много харесваше на тях. Някой пъти, когато майката казваше нещо на децата, той плачеше и казваше да не биете на децата. Той също пише, когато той идваше, много се радваше и казваше, днес имах среща с халифа и на нас ви казваше за тази блага новина и винаги изискваше много ресаж и те колко дълбоко гледаше тези неща и гледайки на другите много се радваше от детството и купихме шоколада за него. Ако той имаше шоколад, първия ден той раздаваше на своите студенти през джамия.
другите хора, които идваха от различни държави, които не можаха да отидат в викенда у дома си. Той казваше на своя майка или сестра, че толкова приятели ще бъдат с мен, те ще ядат храна и храна да приготвяте за тях. Ако някой даваше, че да пазиш в хостел, ако беше повече, тогава той вземеше, че моите приятели да вземат. Аз не мога да ям, скривайки от другите. На своите приятели понякога вземеше дрехите им, че да измиете ги и пригответе тези дрехи. Много обичаше на своите брати и сестри. Много задължение извършвате работата за себе си. Той не харчеше повече, но за другите много харчеше. Васият, той негови васият е прият. Обещания Масия алейхиссалату вассалам и с халифа много обичаше. Не искаше да слушаше против това и не мълчеше, таки слушайки такива неща. Винаги, ако някой, всички да помнят, че ако когато слушаше такава нещо, неговото лице ставаше червен. Много беше търпелив и ние правихме всичко за него. Когато учеше в джамия, онези студенти, които са от другите държави в Европа, той помагаше на тях в английски и другите студенти написаха, че той помагаше на нас и учеше на нас английски език. Не се ядосваше, винаги усмихваше и всеки написал това и понякога с добър начин разказваше вицове. Винаги спазваше молитвата, той беше вакфено, негови баща каза. И Бог му е дал възможността да стане вакфи зиндagi, който е дал своя живот за Бога. Винаги казваше истината и получил този навик от Бакр Сидик разияллаху анху. Той ставайки мурабби да служи на джамата, изказах, че това дете той стана мурабби преди да стане да толкова той проповядваше и възпитаваше на другите. Ще ви разказвам няколко случки. Това, което път беше пътуване, казах, че той правеше това да има здраво тяло за това. Това беше пътуване за религията. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и да даде мястото му да прави в близостта. Той отиде на вакфи ази в Манчестър и когато да се върнете, някой дал му пари на него, раза, и казвайки благодарение, каза, че аз няма да вземам това. Този човек след няколко дни и написал писмо, че малко дете, който ще се стане мурабби. Той дойде тук и ние очудихме, ако такива деца ще станат мурабби, наистина ще има промяна в духовността на джамата. Защото и дадох на му пари, но той отказал да вземе пари и с много труд той върши своята работа. Неговата майка пише, моя син подчиняваше на родителите и на джамата, обичаше на мен, но той обичаше с един нов начин.
винаги подчиняваше, помагаше на другите и с много уважение говореше на родителите и на малките. Помагаше на мен в къщата и след малко питаше да ви помогна и не може да гледаше на че съм притеснена. Винаги казваше, че не искам да гледам сълзите в вашите очи. Когато идваше от джамия, питаше на всичките, беше малък. Когато четвъртия халиф отиваше в Исламабад, идвайки от училището, отиваше при Хазур и ще прави разходка с него. Доктор Нусрат Джахан Сайба Рава, тя е много болна. Нека Бог да даде здравето на нея. Тя имаше връзка с това смисъл. Казваше, аз много се моля за нея. Нека Бог да и даде здраве. Нека Бог да приеме неговите молитви за нея. Тя пише, че в петък сънувах, че много хора идват в моята къща и много снимки вземат. И се страхувайки и каза, че аз се страхувах от моя сън и не чувствам добре от този сън. Давайте пари по пътя на Бога. Той каза, че ще дам садка. Но преди това дойде тази новина. Майка каза, че когато дадох дрехи на него, той вземеше тези дрехи, много хвалеше, беше много гостоприемлив. Ако някой поканеше него, не забравяше, винаги помнеше, когато идваха Исламабад, че тези хора дойдоха да приготвяте храна и дайте храна на тях. Тя каза, преди да отиде, че да пиша на телефона на урду, че вие питате на другите братия, пишете на мен на урду, аз ще ви дам отговор. Тя каза, всичките съвети, които казаха, той починяваше на тях. Той каза това на децата, на другите деца. С хилафът имаше връзка, с системата на джамаат имаше връзка и починава всички заповеди. Неговата майка каза, че моето сърце каза, че толкова добър мурабби да станат, че да проповядвам на джамаата, толкова ахмади да станат, че вие да се гордеете на мен. Неговата сестра Рафия Сайба каза, беше добър брат. Беше малък, но той дълбоко мислеше и бъдейки малък, но помагаше на всичките и говореше с възрастта на хората и не даваше болка на никой и слушаше внимателно и с уважение даваше отговор. В Исламабад хората, които отидоха за работата и там имаха работа или имаше работа за лъжна хал, там той представяше ги чай или другите неща раздаваше на тях, винаги помагаше на тях. Хората казаха, само това момче пита на нас. Неговите брата с Римка беше много, казваше истината. Ние купихме нова кола за това и дадохме сюрприз на него. Двама братия много хубаво работят. Те купиха кола за него. Най-първо той пише, че колко струва тази кола. Той каза, че аз съм мисионер и не мога да купувам много скъпи неща. Неговата сестра Амтулефи Саба пише, един атрибут беше, че не иска се слушаше хората да пасуват на някой друг. И винаги казваше добро за другите, винаги казваше, че ние трябва да гледаме добрини на хората и да не говорим за слабости на хората и да се молим за тях.
и беше много добър. Когато майката купеше нови дрехи на Байрам, той казваше, че дали тези дрехи са много скъпи. Затова и носеше учител Кадусай беше също с него, че от детството познавам. Раза Салим, когато той започна в джамия, аз бях в шахид клас, че аз прекарах една година с него, но в Худамул Ахмадия търбити класи, ижтимаат и събранията на Худамул Ахмадия и работехме заедно там. Съдър Худамул Ахмадия каза, че там събранията на Худамул Ахмадия с момчетата и отговори въпроси, много работеше. Раза Салим Кадусай пише, че беше в хайджин. Хайджин казват да чистотата, но никога той каза, че защо той дават работа на него тук за чистота, но постоянно работеше там за добър начин. Той казва, че аз учих на него в джамия, много беше умен, в клас седеше пред и винаги говореше, усмихвайки говореше. Аз не помня, че някого той се ядосва, той помагаше на другите. Играеше крикет, но когато искаше да гледа скор, питаше на учителя, тогава гледаше, че ние прекарахме една нощ в хат и всички казаха, че се стои до вратата, че ако някой да отиде през нощта, може би да събудиш на мен. В своят клас с господин Зафар, той имаше програма да отиде в Крошия. Зафар имаше болка на око. Той каза, че когато ще се върнем, че ще правим преглед в болница. Раза Салим беше много преданност имаше и с уважение говореше и с морала и добър характер. Той говореше с другите. Захир Хан Саб, който е учител в джамия, той пише, че от 2 години аз учих на това момче. Аз гледах в това момче, че каквато работа беше дадена на него, той с много задължение вършеше тази работа. И другите децата, ако не можаха да вършат тази работа, той сам вършеше тази работа. Докато не свърши своята работа, той със своите сили върши тази работа. Не питаше въпросите, когато питаше въпрос, или беше тези въпроси за Ислам Ахмадият, които хората обвиняват на Исляма в Европа, тези въпроси той питаше. Бог сложил в негото сърце да пази на Ислам Ахмадият и имаше сила да дава отговор на тези обвинения към Исляма. 2-3 пъти той с мен седна в колата и 2 пъти неговия USB стик падна в тези стик беше в всичките книги на обещания Масия алейхи салам на аудио бяха в този стик USB. И така и учител Сайед Машуд Ахмад пише, че беше в туториал груп, четеше и така и участваше в игрите. Неговото знание беше повече от другите студенти. И така и миналата година мукабла бет бази, той наизуст учи повече 500 стихове. Това беше, че преди това той не само четеше отново, но мислейки съпоменаваше тези стихове
И така и питаше на другите студенти. Рза Слим имаше много желание за проповед. Миналата година за вакфе арзи той отиде в Хемптън, където той раздаваше брошурите. И така и с местните ахмади той участва в таблиги стол. И така той имаше връзка там един християнин. Когато той съобщи на него и на обещания Месия алейхиссалату вассалам и му съобщи, че Исус е пазил от кръста и отиде в Кашмир, така този християнин много се чудва и покани на него в джамията. И след това той имаше връзка, постоянна връзка с него и проповядваше на него. И така Исламабад и Джамаат Ахмадия отиде да раздава брошурите в джамата на Исламабад. Винаги беше готов за тази работа. Миналата година някои студенти от джамия отидоха в Испания в лятото. Там им казах, че до 50 брошури да раздавате с благословието на Бога. Тази група раздава повече от 50 хиляди брошури. Той беше много скромен момче. Никога гледах, че той е ядосен с халиф и когато някой обвиняваше на халиф и на джамата, понякога някой върши тази работа. Аз гледах, че той имаше много се ядосваше, слушайки тези неща. И каза, това беше доказателство, че той обичаше на халифа и той имаше тази сила за джамата. Каза, че когато за връзката на халифа и за знанието на религията е пример, че когато в клас говорих за проповедите на халифа и питах за проповедите на халифа, той помнеше много неща. Той слушаше тези проповеди много внимателно. И че всичките, които пишат, че той много проповядваше на социал медия, той проповядваше на неахмадите. Това беше неговата работа. И с много труд върши тази работа с учителите си и приготвяше отговори на тези обвинения на неахмадите. И неговия приятел Азизъм Сафир Ахмад пише, че аз съм от Белгия. Той знаеше, че не отивам, се връщам в дома на викенда. Той вземеше на мен от дома си да ям храна с него и така и изпит за английски. Мой английски не е добър. Той учеше английски на мен и така приготвям за изпитанието. И Шази Сафия, той беше много скромен и отнасяше се добър начин на другите. Винаги помагаше на другите. Той каза, че когато ние за вакфе арзи отидохме и в пазара на един стол раздадохме брошур. Двама християни дойдоха, той съобщи на тях за добър начин съобщението на джамата. Той много проповядваше, никога не се ядосваше, събирайки на момчета и правеше програми за другите игри. Аз помня една случка през август 2014 година в Фязи. Ние направихме един таблиги стол. Преди да отидем там, Britain First дойдоха. Те са против исляма. Те раздадоха брошури. Когато те пристигнаха до нас, тогава те с много ядосвайки питаха въпроси на Рза Слим. Той с много търпение и добър начин да даде отговор. Най-накрая те знаеха, че те не са от тези мусулмани, които са строги. И така и един приятел в джамия, Зафир, казва, че той седеше с него в клас
той вземайки маркер каза, че ние много изоставим своята работа, че това време, което беше да използваме цялото си време и да имаме полза от това, да не харчим нашето време така. И така с учителите той четеше различните теми и когато имаше свободно време и това момче, който беше ранен на окото си, той казваше, че много малка рана имах, но много пъти питаше. Казваше на мен, Зафар, когато ще пристигаме долу от планината, ще отиваме в болница, там ще лекуваме. И той каза, че преди да идвайки долу, когато Зафар каза, че когато моята крака казваше на вървай внимателно. И миналата година през хайкинг, когато беше високо място, станах болен и много пъти питаше на мен и не знаеше, че Бог искаше нещо друго. И когато идваше отпуска, помнеше отговори на тези обвинения, които бяха срещу джамата. Един друг студент, Хафиз Таха, казва, че той обичаше на халифа и много обичаше на халифа. Ако слушаше против халифа, не може да търпеше. Един човек, който беше далеч от джамата, той каза, послува на халифа, каза, че аз мога да слушам на всички неща, но не мога да слушам против халифа или системата на хилафът. Един студент, Даниел, пише, хайкинг, когато бяхме там, ние научихме от Хафиз Иджаз да отиваме на хайкинг. Той беше много радостен и ние заедно, правейки видео на телефон, изпратихме. Винаги питваше ние да се радосваме. Това питваше да не харчим времето безсмислено. Винаги четеше книгите. Винаги той спазваше тахаджуд намаз. Казваше на приятелите да се събудят на него, когато времето за тахаджуд. Освен учението на джамия, той учеше за знанието и за стиховете и за поетите. Той питаше. Много неща написаха хората на нека Бог да увеличава неговото място в рая и да даде на място, когато са неговите любими. Това дете, както преди ви казах, преди джамия, той беше един мисионер, добър мисионер. И за халифа много имаше желание. Нека Бог на всичките студенти в институти на джамия да дадат възможността да бъдат да има преданността и да изпълнява своите задължения. Неговите приятели да не разказват неговите атрибути, но за приятелството се нуждае, че така да бъдат, че вземайки неговите атрибути със своите всичките усилия да служат на религията. И аз и халиф и другите халифи да даде най-добрите приятели. Бог да даде, нека Бог на родителите, на брати и сестрите да даде спокойствие и с това търпение и бъдейки доволни с работа на Бога, както те представиха, те да бъдат постоянни на това, да получават благословите на Бога. И всичките изпитания и проблеми Бог да ги пази. След молитвата, намазе джаназа ще бъдат джаназа хазър.
аз отивайки вънка ще се моля, другите хора тук ще правят молитвата. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر